Здравейте! Започва Малки истории. Предаването, което поглежда живота през вашите лични съдби. Днес ще говорим за онези моменти, в които силна буря или лек бриз преобръща живота ни, без да имаме вина за това. Тогава сами ли трябва да се борим за оцеляването и достоинството си, или има закони и правила, на които можем да се опрем и да разчитаме? Къде е държавата? Или по-добрият въпрос е, къде са хората в държавата, когато става дума за потъващи човешки души? Днес в Малки истории. Хора зад борда. Хората не трябва да бъдат пренебрегвани за това, защото огънчето, когато е горяло, то винаги остава да гори. Усетих се зад борда, но кратко време стоях там. Хората с увреждания живеят така в процес на целия си живот. И не само хората с увреждания, а и семействата им, тези, които се грижат за тях. Такава възраст съм, че не ставам за никъде. Нямам никакъв доход. Какво да правя? Как да продължа живота си по-нататък? Как живеят пенсионерите в България? Имат ли бъдеще младежите с увреждания, израснали в институции? Останете с нас! Представям ви коментатора ни по първата тема днес – Марина Стефанова, председател на Българска асоциация на специалистите по корпоративна социална отговорност. Добре дошли! Дали може да предвидите как ще се чувстваме на финала на днешния разговор? Горди от това, че духът на нашето общество е поразнал в последните години и отношението ни към уязвимите се е променило в добрия смисъл на думата, или напротив, засрамени, че сме оставили една част от обществото да оцелява сама? Мисля, че ще се чувстваме по-осъзнати. Между нас някои ще бъдат горди, че работят по този въпрос. Други пък, може би, ще провокираме да започнат. Гледаме ли на чуждата човешка съдба като на наистина чужда? Мисля, че човешките съдби са общи и в колкото по-близки общности живеем, колкото повече ги споделяме, толкова по-бързо се умяваме да излеземе на път, в който да сме по-добре всички заедно, защото обществото се определя от най-малкото си общо кратно. Сега започваме с историята на Мариан, момче с лека умствена изостаналост, което прекарало детството си в дом за хора с увреждания. Днес обаче Мариан е студент и учи за инженер. Той, за съжаление, е изключение от правилото. Мариан е един пример за прогрес на човек с увреждане, който е извървял дълъг път. Той е с лека степен на умствена изостаналост, но по-скоро проблемът с институционализацията е оказал много по-голям отпечатък върху него, защото хората, които растат в институции, се научават на по-друг вид живот, отколкото хората, които са в домовете си. Най-нормалното нещо, дете, което расте в семейството, знае, че всеки месец се заплащат някакви сметки, че родителите му ходят на работа, докато децата, които са в институции, получават всичко това без да разбират начина, по който храната пристига в дома, къде идват средствата за електричество, за вода. И когато те пораснат, всъщност са изключително неподготвени за този живот, който ги очаква. Защото децата, които растат в семействата си, са получили своите уроци в процеса на израстване, а децата в институциите всъщност се сблъскват с много сериозни проблеми, които изобщо не разбират. Това е един от големите проблеми. Това е хубавото в случая при Мариан, че той има естествена инерция да се развива и живота в институцията не го задоволява, защото той търси свой вид свобода. Аз мисля, че всеки нормален човек търси точно тази свобода, сам да отговаря за живота си, да решава какво иска да прави, с какво иска да се занимава. Самия Мариан направи по своя собствена инициатива, той заяви, че иска да напусне центъра за настаняване от семейен тип. Съответно, тогава беше преместен в защитено жилище, където е по-ниска степента на обгрижване. И след няколко години в защитено жилище дойде момента, в който той беше придобил достатъчно умения,
може да се грижи сам за жилищното си пространство, да готви, да почисти. Той прояви желание да бъде записан като студент и беше приет като такъв. И той напусна защитеното жилище. Това се случи преди една година. По-голяма част от хората, които бяха покрай него, бяха скептични за това дали той ще се справи или не. Той имаше здравия разум да осъзнае какво може и какво не може и през цялата тази година той не прекъсна по никакъв начин връзката с нас. Ние го подкрепяме през Центъра за обществена подкрепа, който управляваме. Наши социални работници и психолози ежедневно или най-много през два дена се чуват с него или го посещават на място, или той идва при нас. Съветва се за всички въпроси, които касаят ежедневието му. И той успява там, където не може да вземе сам правилното решение, да получи адекватен съвет. Вземам изпитите с четворки, петици, шестици. През свободното време хода да преинсталирам програми, софтуери и да оправям таблети, телефони. Хода да спортувам. От хората, които са били настанени в центрове за настаняване от семеен тип, в защитени жилища, в социалните услуги в община Ловеч, които да кажем, че говорим за едно около може би 60 човека или 80, двама или трима са успели да направят крачката и да излезнат извън подкрепата на социалната услуга. Толкова е малък процента. Не защото това не е възможно, а защото от една страна самите хора, които живеят в тези социални услуги, вече са се пристрастили към този начин на живот. За тях той е обичаен и ги е страх да излязат навънка. А второто нещо, което мисля, че е много сериозна бариера, е липсата на трудова заетост за хората с увреждания. Липсата на постоянни доходи и липсата на адекватно разбиране към тяхното състояние. Защото много от тях могат да работят определен вид работа. Разликата при тях е, че имат нужда от менторство. Видяхме една хубава малка история, но за съжаление тя е по-скоро изключение. Защо така, Марина? Всъщност, считам, че най-трудните създаването в нашето общество са създаването на мостове. Онова, което ние видяхме към настоящия момент, е една добра пътечка, може би случайно създадена, и то не от мостове, а от хора, които са протегнали ръка, за да създадат пътека. Но за да говорим за институционалност, т.е. тези двама, трима от 60, да станат 30-40 от 60, означава, че ние трябва да построим мост и този мост да остане без значение дали вие или аз ще бъдем част от тази човешка верига, за да, как да кажа, истински да извадим един човек от състояние А, както е да живее в институция, в състояние Б, независимо и самостоятелно живеене в общността. Да, реално на него му трябва малко помощ. Това е, което аз разбрах от тази малка история. На всеки от нас трябва по-малко помощ в правилния момент. Сега ще ви запозная с един друг, който строи мостове. Представям ви и Силвана Павлова, консултант по подкрепена заетост. Тя намира работа на хора, които имат проблеми с слуха. Добре дошли. Здравейте. Мислите ли, че наистина можем да говорим за реална интеграция на хората с увреждания? Или тя все още е някакъв мираж? Разбира се, че можем. За жалост, както стана ясно, процента не е много висок. И това е именно заради това, че да, ние хората успяваме да създадем тези мостове, но в крайна сметка имаме нужда и от подкрепа в законодателството. Това е основното нещо, което всъщност в момента се губи. И именно този мост между образованието, професионалното и кариерно ориентиране и самата трудова заетост и реализирането на един човек с увреждане като редови гражданин е пътечката. Ние имаме нужда от един закон, който ясно и кратко и ясно, както казваме при глухите хора, да посочи тази пътечка, конкретните хора, които са подкрепа, за да не се случва така да имаме една патерица, която да остава до безкрайност до хората с увреждания. Това не е полезно за никого, нито за тях, нито за нас. Има ли проблем да се появи този закон? Ами, работим върху това, работим чрез примерите, които даваме, факта, че случваме тези хубави истории, които вие също споменахте тук и показахте, но все още трябва политическа воля, за да се случи този реален мост и той да си натежи именно като законодател. А вие самата как им помагате?
Намерят работа. Да. Моята професия всъщност е преводач на жестов език, котина жестов език, тъй като и работя в Съюз на глухите в България. Там всъщност се срещнах с този много сериозен проблем и липсата на мост всъщност между самото обучение и образование на глухите хора и пазара на труда. Всъщност се оказа, че те имат много малка ориентация чисто в кариерен план, имат много малко професии, които да изберат в самите специални училища, които са и пансиони. И до някаква степен тук видяхме в филмчето, че и това е голям проблем, защото да, глухите дечица свикват на едно такова пансионно отглеждане и реално те желаят да работят, те желаят да изкарват своите парички и съответно да ползват блага, но не са готови нито в кариерен план, възниква обаче въпросът, нито в финансов, като ориентация, какво да правят с паричките си всъщност. Това също е голям момент. Така е. Възниква въпросът, Марина, как би било по-добре да има специализирани предприятия, в които да работят хора с увреждания или напротив, те да работят в различни фирми, като нас, навсякъде? Отговорът е и в двата. Тоест еднозначният отговор е трябва да има и двата инструмента на пазара на труда и на пазара поради две специални, много важни аргументи. На първо място, не всички винаги при целите усилия, които ние можем да положим, оптималните усилия, биха могли да се адаптират към обичайна работна среда. Не всички хора са всички види специфични потребности. Но на второ място, ако не се умеем да адаптираме обичайния бизнес към това, че съществува разнообразие и той трябва да има включващи модели, които да могат да действат по някой път за хора с увреждания, по някой път за бивши затворници, по някой път за бивши пристрастени или пък за жени преживели насилие. Т.е. за всяка една, или за младежи, за всяка една от тези, рискови малцинствени групи и тези системи да работят адекватно към конкретната група, ние не бихме могли да говорим за цялостна интеграция, а за решаване на проблема на парче и отново запазвайки това специализиран дом, специализирано училище, специализирано предприятие, специализиран дом за възрастни хора, т.е. сегрегация, малко или много. Силвана, а какво трябва да знаят работодателите преди да наемат човек с увреждане? Да, това е също един изключителен момент в цялата интеграция, за да се случи тя реално, както вие споменахте. Работодателят трябва да познава спецификите, независимо за коя група става дума. Дали става въпрос за хора с увреждания, дали с някакви други специфики, които са се случили в неговото време на развитие и стигането до пазара на труда. Работодателят в моят случай наистина минава на обучение и ние, консултантите подкрепена заетост, се занимаваме точно с това. Преди, защото те, работодателите, подхождат с едно чисто сърце, решават да приемат хора с увреждания на работа, но ако те са така отворени, то техните екипи дали са така отворени, не познавайки самите специфики. Защото при мен, конкретно в моята група, с която работя, комуникацията е основният момент. И ако там има проблеми, то това означава, че самите работодатели, менеджери, самият екип или хората, които ще работят рамо до рамо, трябва да познават тези елементи на комуникацията, които са така важни при хората с увреден слух. Да, няма как да обучим всички на жестов език, което би било прекрасно, но просто е невъзможно. Но има едни основни норми, така да се каже, в които ние ги въвеждаме. И всъщност това е момента самия работодател да се запознае с спецификата, за да може и да разбере определени конфликтни ситуации, защото такива съществуват. И ние отново сме сезирани да подкрепим и двете страни. Всъщност консултанта, подкрепена заетост, не се грижи само за едната страна. Всъщност той наистина спазва така баланса между работника или служителя и работодателя и екипите. А има ли изискване, законово изискване, всяка фирма над 50 души да приеме човек, който има някакво увреждане или не? Има такова изискване и отново говорим за квоти. Колкото по-голям е численият състав на дадената компания, толкова повече са бройките на хора, които трябва да бъдат. А работи ли това правило? За да работи един закон, би трябвало да има няколко основни, елемента. На първо място да се познава този закон. На второ място да е бил приет точно с масовото активно участие, осъзнаване на тези, които са заинтересовани от неговото спазване или обратното са
задължени да го спазват без значение дали познават или не. И на трето място цялата съпътстваща дейност с общността, в общността, трябва да бъде за това той да се случва на практика. Много лесно и много голяма част от българските работодатели поради непознаването на закона, непознаването на спецификата на тези рискови групи, приемат, че това е една такава подкрепена заетост на квотен принцип и изграждат доста негативно отношение, нали, към самия закон като норма, защото осъзнатостта отвътре за полезността на хората с увреждане или другата рискова група, за която споменахме, тя не се комуникира. Обичайно правото има много проста комуникация. Закон в нормата пише, това трябва да се направи, ако не се прави, такива са санкциите. Точка. Нали, това не е достатъчната работа, за да може да се променя една обществена нагласа или да се създава правилна такава. Така че в този случай ние имаме заобикаляне фактически на тази норма и тя е съвсем естествена, защото ние нямаме достатъчно хора с увреждани, които да са квалифицирани за всички големи работодатели. Така че ние имаме дефицит на пазара на труда. От друга страна, компаниите не могат да спрат и да изчакат, само единствено защото все още няма обучени кадри от тази рискова група. Тоест, в тяхната област. Тоест, възможно е работодателят най-добросъвестно да обяви позиция, но тя да не бъде заета, защото няма от кого да бъде заета, така ли? Винаги е така. Въпросът е, че ти можеш да обявиш позиции, които наистина са подходящи за дадената целева група или обратното, да чисто целенасочено да обявиш такива, които никога не биха могли да бъдат заети от човек с увреждане, например. Много държа да се включа тук, защото работодателя, и всички знаем, че няма право да пусне обява, която да е конкретна към възрастова група, увреждане или каквото и да било. Така че тук е много деликатен момента. Да, може би може да добави, че е подходяща за определена група хора с увреждане, но като цяло това също е един момент, в който работодателя е ограничен малко или много. За квотите, това е много сериозен проблем, бих казала, защото какво значи човек с увреждане в нашата законодателна система? Човек с ТЕЛК-ово решение. И това тук, с ТЕЛК-овите решения, знаем, че е един огромен проблем, който в годините така и не може да се изчисти като чили. Какво случва работодателя? Да, той може да пусне тази квота и да вземе човек с ТЕЛК-ово решение, което е без особени, как да кажа, трайни увреди. Или да кажем е в една такава съвсем лека форма. Само и само да си запълни квотата. Оттам насетне, разбира се, тази квота е запълнена и той вдига рамене и казва ми, всъщност, аз съм спазил закона. Така, има и друг момент. Има работодатели, които не го спазват, плащат си глобите и продължават нататък, защото за тези позиции им трябват хора с конкретна специализация, обучение, стаж и няма как те да си спестят един служител, който да е с висока квалификация, само и само да вземат човек по квотата. Това също е много сериозен момент. Благодаря ви, Силвана. След малко в студиото ще влезе работодател, който е срещнал човека, който наистина е търсил. Но преди това ще видим една история. Бояни Александър са близнаци с леки отклонения в умственото развитие, изоставени в дом за хора с увреждания още при раждането си. Днес живеят в защитено жилище и мечтаят след пълнолетие да започнат истинска работа. Боян се труди почасово и сега и вече усеща удовлетворението от това сам да може да изкарва парите си. При Боян и при Сашо основното, което е в тях, в техен плюс, е това, че те са много изпълнителни. Когато трябва сами да вземат решенията, са способни да вземат много погрешни решения, защото са емоционални, бързо си сменят, нали, настроенията и решенията, но когато им се дават напъствия, те са много изпълнителни. На тях може да се разчита изцяло, например, да почистят помещението, да помогнат за другите деца, които са с по-тежки увреждания. Те се включват много активно и помагат и на персонала вътре в къщата. И наблюдавайки тази изпълнителност, ние стигнахме, нали, до този извод, че е възможно тях да се възложи конкретна работа. Единственото, което е, трябва да се осигури човек, който е до тях. И с натрупването на времето, в продължение на месеци, при тях ще се структурира навик да стават в определено време, да се обличат, да излизат за работа. Когато отидат на работа, да се занимават с конкретните задачи, които са им възложени, без да влизат в излишни приказки с хората, които работят нещо друго. Това е изключително трудно за тях, тъй като
Израствайки в институции, те са имали много ограничения от гледна точка на правилата, които са в такива групови домове, но в същото време са имали пълна свобода да изразяват себе си така, както намерят за добре, без да имат реален коректив. Когато човек е в семейството, всеки родител реагира, това поведение е приемливо, това поведение е неприемливо, фокусът е върху детето. Докато в домовете назад във времето и когато са много децата, е много трудно да се отдели това индивидуално внимание и фокусът е върху хигиената на дома, върху общия ред, върху груповата динамика, да няма конфликти помежду децата, но на практика не е възможно на всяко дете да се обърне индивидуално внимание, за да може то да бъде възпитано в с конкретно поведение, което да е приемливо. Откакто навършиха пълнолетие, буквално още на рождения ден, те започнаха да ме питат: кога ще ни намериш работа? Кога ще ни намериш работа? И ние отговаряме, нали, дежурно: да, да, ще намерим работа, сега ще направим регистрация в бюро по труда, ще търсим работа, но осъзнаваме, че това е много трудна задача. Когато те станат на 18 години, те имат вече психическа готовност, че ще започнат да работят. Обаче, когато това се протака във времето, те всъщност викват: да, станали сме на 18 години, ама той живота си продължава както до сега. И всъщност те загубват това желание, тази мотивация за работа. И сега ние намерихме възможност да организираме трудова заетост, макар и почасова, за Боян, който всъщност няма никакви доходи. Той няма пенсия и макар и да е осигурен в Център за настаняване от семейен тип с храна, нали, с вещи, топлина, грижа, всъщност той няма най-малки джобния. Това не е нормално за пълнолетен дееспособен човек. Той има своите потребности, лични желания, които би следвало да може да задоволи. Първо с теб трябва да разпределим твоите задачи за деня, нали така? Да. Какви бяха те? Карти, малки кърпички. Боби, днес с теб ще идем да почистим градинката пред ЦОП. Трябва да отидем да съберем и хартията от колегите от ССРИ. Да. И ще почистим помещенията в... Имахме посещение, проверка от Министерство на труда и социалната политика. Тази проверка, тя си беше съвсем в друго направление, което нямаше отношение към момчетата. След като мина формалната част с разговорите и нещата, които се така дискутираха, споменахме, че в Центъра за трудови занимания Майсторилница сме го кръстили ние. Заедно с нашите младежи изработваме коледни картички, коледни артикули, най-разнообразни. Тогава те ни казаха, че биха искали да видят какво изработваме. Ние им предложихме няколко варианта и те си харесаха коледни картички артикули, съответно си поръчаха от нас. Като предварително ние казахме, че средствата, които събираме от тези картички, съответно ги насочваме към трудова заетост на нашите младежи. И средствата, които нашата организация спечели от тази дейност, сега ще стигне за около 5 месеца всеки ден. Боян ходи на работа по 4 часа. И ние всеки ден му плащаме надница за свършената работа. Като работата организирахме, ние имаме 5 различни места, където предоставяме социални услуги. Той обикаля всеки ден на различно място и почиства пространството вътре в офисите или отвън, където имаме зелени пространства. По-назад във времето все беше сърдит. Защо другите имат пари? Примерно дечицата, които са под 18 години, те имат, нали, някакви средства, които държавата им дава за джобни, за ученици. А другите, които са с по-тежки увреждания, имат пенсии. А пък той не попада в нито едната от целевите групи, съответно нямаше доходи и беше сърдит. Ту на едните, ту на другите. Сега обаче той има пари, всеки ден получава, за дето ходи на работа. Така че той е доста по-спокоен. Той спестява половината от парите, които получава всеки ден, което за мен беше голяма изненада. Аз не го очаквах това нещо, което означава, че той вече мисли доста по-дългосрочно напред, нали, не си харчи всичките пари. За разлика от преди, когато той имаше пари като ученик, това никога не се е случвало. Винаги каквото е вземел, на момента го е изхарчвал. Явно цени парите, които изкарва с труд. Марина, ето в тази история видяхме сътрудничество между три институции. Не може ли това, което заснехме като изключение, да се превърне в правило? В
Всъщност това е моста, за който говорихме в началото на предаването и изисква участието на поне три, аз бих ги казала четири, такъв тип междинни звена, като се започне от институцията в този случай и се стигне до обичайния работодател в, като последната част на тази верига. И това е верига за добавена социална стойност, бих я нарекла, не само на икономическа, защото това, което не се каза във видеото, за мен е много важно да подчертаваме. Всеки път сме в човешката част на историите. Тук говорим за необходимостта и потребността на всеки един човек да бъде полезен, която се губи, когато влезеш в институция. Не, зависимостта не е толкова, тя е следствие. Най-големият дефицит, който ние не работим, е как да направим живота на тези хора полезни за нас като общество. Точно така. Ние можем да бъдем не само полезни за тях, те могат да бъдат полезни за нас. Ние сме си взаимно полезни. Ги, да, включвайки ги на време, т.е. инвестирайки в тях, докато те са още млади и има какво да дадат в остатъка от живота си, ние печелим. Иначе какво се случва? Отглеждаме ги, в кавички, в едни институции до края на живота им. Кой печели? Никой. Изолираме ги по-скоро и се правим, че ги няма, бих казала аз, на минимална цена, без значение, че това в една социална държава, каквато е нашата, би могло да се нарече безплатен дом, топло храна, както нали, беше описано във видеото. За мен този мост се състои от точно тези четири стъпки. На първо място отворена институция, която никога не възпитава в ежедневието си, в ценностите си, този мързел и тази зависимост не изгражда, защото целта на тази институция е да не съществува или ако съществува, да е в много крайни варианти. След това имаме приобщаващо образование, което ясно да е отворено и да показва, че пътя на този човек, жизненият път, не кариерната пътека само, жизненият път минава само от тук, но не остава завинаги. Той трябва да придобие разни нови умения и знания, защото има понятие за бъдеще. Той вижда своето бъдеще като такова. И търси, иска го, нали, затова изпестява, както стана ясно. След това ни трябва организация или колеги, каквито бяха функциите на Силвана, за да може да работим едновременно с крайната верига, т.е. с крайния получател на тази работна сила, именно работодателя и с междинното звено образованието, където освен теория трябва да има и практически умения, ясно да се насочва къде има полезност, къде би могла да има максимална полезност, така че да се доближи най-близко до обичайния работник, за да имаме този, как да кажа, напасване на цялата верига, ако тя е подкрепена политически чувите с правилната политика и бюджетите към нея, не задължително винаги да има законно политиката, ако е устойчива, тя би могла да гарантира един човекопоток, един оборот, нали, който за нас означава устойчивост. На пръв поглед звучи сложно, но всъщност не е. Стъпка по стъпка не би било сложно. В нашето студио е Георги Василев, управител на софтуерна компания, който ще ни разкаже за незрящия си служител Борислав и първата си среща с него. Добре дошли. От колко време Борислав е при вас и защо го поканихте да работи при вас? Ами той е служител на компанията от 6 месеца точно. Като цяло, нали, както се спомена вече в разговора, като работодател, който прекрачи една цифра от 50 служители, всъщност ние се замислихме къде може да намерим място на човек с увреждания. И като цяло, поради факта, че ние всъщност сме софтуерна компания, която работи най-вече с държавния сектор в една друга държава, не в България, и съответно имахме така идеята да направим софтуера си доста по-достъпен точно за незрящи хора. Решихме, че всъщност има един така добър вариант да наемем такъв човек, който да ни помага да развиваме софтуера си в такава насока. И затова, нали, се насочихме да търсим човек, който да ни помага да тестваме този софтуер, за да ни показва всъщност къде са пропуските, които правим и съответно как може да го направим по-достъпен. Тоест, той реално ви е полезен. Абсолютно. А някой го препоръча? Или вие го познавахте предварително? Не, го познавахме предварително. Използвахме помощта на посредник. Не знам дали имам право да казвам имена. Ако е фирма, не? Да, на една платформа, която всъщност ни помогна да намерим кандидати за обявата ни. Като цяло срещнахме с няколко човека, като ние по никакъв начин не сме ограничили обявата само за хора с увреждания в зрението. Срещнахме се с няколко наистина млади хора, които искат да се развиват. И харесахте най-много него. Разкажете ни малко за него. Ами, как да го кажа, нормален човек, като всички нас, с своите желания, със своите амбиции. Колко годишен е, има ли семейство? 30 годишен е, има семейство, има си и малко детенце даже.
Като цяло има предходен опит, съответно има някаква основа, всъщност не е свързана с това, за което ние го неехме, т.е. ние бяхме неясно, че ще трябва да инвестираме време и усилия, за да развиваме човек на тази позиция, но като цяло все пак, нали, той е човек, който иска да се развива и търсеше развитие в тази сфера. А как се отнасяхте към него в началото? Има една голяма пропаст в случая. И според мен много хора се боят да наемат хора с увреждания, не защото не искат, а защото дори не знаят как да разговарят с тях, не знаят да им помагат ли, да им оставят ли лично пространство. Тоест не знаят как да живеят близо до тях. И как се справихте? Ами като цяло, аз бих казал, че всъщност от негова страна бяха, може би, малко по-големите притеснения. Как ще го възприемем? Като цяло, нали, ако мога да цитирам нашата менеджерка човешки ресурси, тя казва, окей, ние, наемайки хора по принцип, наемаме адекватни хора и се надяваме, че хората, които сме наели до сега, ще се държат адекватно с всеки, който наемаме от сега нататък, независимо, нали, в какво състояние е той. И смятам, че от гледна точка на екипа нямаше някакви резерви относно Борислав, се казва момчето. От негова страна, нали, съответно, той така, може би малко повече въпроси имаше, ама добре, сигурни ли сте, ама добре, смисъл, защо решихте да ме наемете, нали, независимо, че вече го бяхме наели. И аз отговора, който, нали, му дал тогава, ми, защото наистина и ти ще си ни в помощ, за да, нали, има бизнес логика в това. Как се чувства той 6 месеца по-късно и какви въпроси задава? Мисля, че се чувства доста добре в ситуацията, в която сме в момента. Той работи предимно от вкъщи. Естествено, идва и до офиса от време на време, когато е нужно. Като цяло смятам, че нямаме абсолютно никакви проблеми в комуникацията, както и в екипа, така и извън него. Той, само, нали, държа да подчертая, че всъщност излезе вече извън границите на това, което, нали, специфично трябваше да прави в началото. Тоест, нали, аз ви казах, че той трябваше да тества, нали, специфични функционалности на нашия софтуер, но всъщност той си вече редови част на екипа и си поема задачи, както си всички останали. И ето, че това е възможно. Марина, много от работодателите всъщност се притесняват, че не могат да уволнят човек с увреждане, тъй като е по-сложно. Има някаква клауза, която спира този процес. Ето, видяхме, че тук няма страхове, няма предразсъдъци, няма страшно. Бихте ли казали това в края на вашето участие днес на хората, които са склонни да опитат? Много беше важна ролята на един човек от екипа, освен на управителя, а на тази компания, ролята на експерта човешки ресурси и менеджера човешки ресурси. Защото той стои на входа на оформянето на бъдещия екип на всяка една компания. Така че точно събирайки хора, защото нека да не забравяме, че да работим в една компания означава да бъдем една общност, едно семейство. Събирайки всичките тези хора, ние ги приобщаваме и към ценностите, които имаме. Така че, имайки вътре правилните ценности за това, че всеки е различен и всеки е полезен, със своята специфика, такъв какъвто е, не да пасне на някаква кутийка, на някаква само трудова характеристика, например, това дава истинска възможност човек да се чувства спокоен, че и при влизането, нали, когато мнозинството има ценности, подобни на тази на малцинството, което влиза, защото ние не увеличаваме постоянно скукливо нашите екипи, ние можем да се радваме на едно такова съвместно съжителство, което в крайна сметка, когато позицията се затваря, може да бъде освободено. Т.е. има и трудовото ни законодателство, дава възможности за освобождаване на всеки човек, не само на човека с увреждане. Така че, моля, формирайте екипите си, така че да ползвате всички изгоди на всички видове целеви групи работници. Марина, Георги, благодаря ви за днешното участие. Ние продължаваме с друга тема, която има много общо с първата, защото и тя отразява нагласите на обществото ни по отношение на хора, които са отпаднали от графата значими. Ще ви разкажем историята на Румяна, която в продължение на 15 години е работила с деца с увреждания, учейки ги да си изкарват сами хляба. Днес е пенсионер и търси новото си място в живота. Какво се случва с хората в пенсионна възраст, които все още са пълни с енергия и желание за работа? Има хора, които се чувстват мъртви, дори млади. И мъртвородени. Не желаят да се включат в забързания свят, не желаят да бъдат креативни, не желаят да мислят дори. В резултат на това те чакат някой да им разпореди,
а после роптаят. Има и други, и аз тях харесвам, разбира се, които непрекъснато мислят, независимо от ситуацията, предлагат решения. Когато се пенсионирах, душевните ми тързания бяха големи за това, защото за мен е не само моя капитал, на десетки, на хиляди трябва да се използва. Може часово, може идейно, но хората не трябва да бъдат пренебрегвани за това, защото огънчето, когато е горяло, то винаги остава да гори. Усетих се зад борда, но кратко време стоях там. За какво са ни ръцете, ако няма кого да прегърнем? За какво са ни краката, ако няма къде да отидем? За какво ни е гласът? След като се пенсионирах, започнах да търся новото себе си. Започнах да имам време да чета повече, да разровя архива си, да го изваждам на бял свят. Обърнах се и към страданията си, че имах много така мои лични страдания, които тичане бях забравила да мисля за тях. И тогава започнах да пиша. Издадах една стихосбирка, след това издадах още две. Сега в печатница е последната. И я нареках «Добро утро, надежда». Защото утрото и надеждата са нещата, които винаги трябва да ни държат. Живот е това, което правиш. Не е живот да чакаш някой да ти даде помощ или пенсия или нещо друго. Много може да се мисли дали причина за това, за тази апатия, да я наречем, в част от хората и свършването на енергия, или това е просто една психология на пенсионера. Аз вече свърших работата си, сега ще, ако отида на село да нещо да направя, направя, ако не ще стоя тука. Но дълбоко в себе си съм убедена, че всеки човек, когато продължава да създава, когато продължава да твори, той се радва и той съзидава и той е по-здрав и по-любвеобилен към всичко, което го заобикаля. Иначе става е така, отпускаш се, не отиваш на работа, мързите сутрин да станеш рано, не се обличаш, но може би това се възпитава. Мрънкащите пенсионери са се били мрънкащи работници. Естествено, това е въпрос на характер, това е въпрос и на биология, но това е и въпрос на възпитание. С удоволствие ви представям и коментатора по втората ни тема днес, Милена Ташкова, психотерапевт, за пореден път гост в нашето студио. Добре дошла. Добре, забавила много. Видяхме историята на Румяна, видяхме нейната усмивка, но видяхме и усещането, че тя остава в страни от живота. Как действа на хората ето това усещане, че вече са в страни от живота? Аз много си мисля, че ако има нещо, което е истински принос на съвременния свят, това е, че сме постигнали дълголетието. Тоест, ние сме направили така, че имаме 2-3 десетилетия, повече отколкото са имали нашите, може би, пра-пра-пра-баби и дядовци. Това е чудесно, страхотен шанс за възрастните хора. Въпреки всичко обаче, продължаваме да гледаме на остаряването, особено в България, през тая метафора на арката. Тоест, човек се ражда, стига до някакъв връх, до някакъв пик в своето развитие и оттам нататък започва стремглаво надолу. Те хора наистина не просто слизат от сцената, те падат извън борд. Мисля си, че много от тях аз общувам и в работата ми, и не само, общувам с много хора, които вече са на възраст,
Те имат много енергия, те имат много желание, те имат много хъс за работа. И е много хубаво ние да не го губим това. Даже знаеш ли, сега си говорихме отвън с дамите от предния разговор. И едната от тях каза, че слушала по радиото, че ако всички хора в пенсия в момента се оттегват от здравната система, тя направо ще се срине. Което какво означава? Ми ние изнасяме такава тежест в момента, толкова труден момент. И на кого разчитаме? Една голяма част от хората, на които разчитаме, са именно хората в пенсионна възраст. Когато тези хора не се чувстват полезни, не се чувстват потребни, не се чувстват значими, най-лошото, когато започнат да се усещат зависими, дали от децата си, когато започнат да се усещат в немощ, това за мен, аз не знам даже как да го коментирам, тези базовите им потребности, свързани с да бъдат нахранени тези хора, да бъдат на топло. Когато ние не можем да им осигурим това, ние не просто не можем да дадем възможност на тези хора да се ползват с красотите на третата част от живота си. Ние като общество не можем да ползваме. Това е нещо много красиво. Аз слушам тази дама и се възхищавам на това, което тя е постигнала. Идеята да твори. Това е различната метафора. Метафората не е арката. Метафората трябва да е стълба. Може би е трудно възрастните хора по стълби, но така ми се струва, че това е истинска. Духа не остарява. Искам сега да видим още една история на друга дама, която със сигурност ще те вдъхнови. Следва среща с Клелия Златарева, която откакто се помни все работи. Работи и сега, след като от години е пенсионерка, въпреки че не изглежда такава, както сами ще се убедите. Защо веднъж излязла от театъра, тя се връща отново, макар и като уредник? Защото ми е хубаво, защото не седа вкъщи, защото не мога да спра все още, силно казано, защото се срещам с много хора и така тези часове, в които изкарвам в театъра, ми помагат много и главно за това, което ми се случи преди 4 месеца, че моето момче си отиде и аз така много по-леко приех разделата. Мога да си почивам заслужено, ако искам. Но аз не искам да седа вкъщи. Освен това, да не забравяме, че това е една лека помощ и за пенсията, която естествено след възрастта на пенсия вече се сменя стандарта, сменя се начина на живот. И другото е, че си нужен. Ти си между хора. От теб зависят някои работи. Ти зависиш от усмивките. Хубаво ми е. Много ми е хубаво. Аз работя в театър. В театъра всичко е удоволствие. Намирам едва ли не щастие. Хората мислят, че щастие е яхта. Не е. Щастие е усмивката. Усмивката да си тръгнат. И аз им казвам, приятна вечер, всичко добро. Така ще се видим пак и очите им такива. Къде да срещнеш тези хора на друго място? Удоволствие. Смешно е да кажа, аз работя, защото парите не стигат. Те не стигат, но и с работните пак не стигат. Човек иска повече и повече и повече и човек ще... На мен сега ми стигат. Но това ми е така. Да си сменям чантичките. Естествено, че финансовото положение има много голямо значение, но има и друго. Надали, ако трябваше да работя нещо, което не ми достава удоволствие, щях да си го причинявам. В името само на пари не е никога. Не. Пари се харчат, пари се печалят. Аз имам деца, никой не ме оставя. Не ми и трябват. Човек се иска повече. Може и с това, което е. На мен творческия ми път свърши. Сега съм в трето действие и си гледам удоволствието. Айде да не дава Господ до 100, но ако ми е хубаво, защо не? Стига да имам сили. Да се облечеш, да намажеш окото, да сложиш парфюмчето, защото се движиш между хора. Та дори и това, че се движиш в метрото. Иначе във дворен вкъщи, градинката, кварталната градинка вкъщи.
Хубаво ми е, да. Как хубаво се смее. Имаше една приказка, че от работа се гърбавее. Явно в случая на Клелия тази приказка не важи. Възможно ли е рязката смяна от интензивен начин на живот с нищо правене да разболее хората? Със сигурност. И то не просто, че те, едно е да си почиват, друго е да се чувстват ненужни и непотребни. Така че със сигурност, ако те бъдат просто принудени да си останат вкъщи, казвам принудени, защото някак обществото като че ли решава кога ние остаряваме. Има една възраст, отвъд която ние спираме вече с професионалната ни реализация. Всеки не най-съща възраст ли остарява? Истината е, че не. Всъщност много пъти ние се чувстваме, аз мисля, че даже почти винаги, ние се чувстваме много по-млади от физическата ни възраст. Но по-скоро има някакви условия, отвъд които, нали, обществото ги определя. Вече човек би трябвало да излезе от кариерното си развитие и изобщо от работата си. Но ако той бъде принуден, ако няма възможността, ако някак си ние не можем да му осигурим реализация след това, не, ние трябва да му осигурим възможност за избор. Той трябва да избира заниманията си. Той може да избере изцяло да преформулира смисъла и да каже, че няма да работи, но ще гледа внуците. Това ще го прави щастлив този човек, ще го кара да се чувства нужен, необходим. А или може да смени професията. Разбира се. Както е направила Клелия. Реално тя се връща в театъра на друга длъжност и изглежда наистина щастлива, завършена, осмислила живота си всеки свой ден. Аз точно това си мислих, докато я слушах. Тези хора... понеже вече те са освободени от... не са заложници на това какви трябва да бъдат, на никого не трябва да се доказват, не ги интересува много какво мислят околните. Те истински живеят тук и сега. Нещо, което ние цял живот някакси така си го говорим, стремим се да го направим, а те го могат. Те живеят тук и сега, наслаждават се на всичко, което постигат и това е изумително. Могат да общуват, тя казва как се радва на усмивката на другите, което означава, че работата я зарежда и същевременно най-вероятно тази жена с духа, който носи, зарежда и всички, които отиват на едно такова приятно преживяване. Да, тя категорично отказва да седне в кварталната градинка и вперила поглед хоризонта да чака своя залез. Да, съвсем разбираем. Сега обаче ще видим една история, която е, бих казала, обратната. Това ще ни убеди колко е пъстър живота. Историята на Кета, млада, но болна пенсионерка, попаднала в параграф 22. Състоянието, което се влошава с всеки изминал ден, не й позволява да работи, но едновременно с това остава без никакви средства, защото според новия ИТЕЛК, процентът инвалидност мистично е паднал от 80 на 30%. Раждането на синът ми с дъщеря ми на плажа. Работих в завод за дизелови двигатели 19 години и 10 месеца и след съкращението си започнах работа на златни пясъци сезонно. И така няколко лета. И в един момент се разболях. Отидохме в болницата и казаха инсулт. Лежах в военната болница, след което ме изписаха и продължих цяла година болничните. След това получих глухота и в двете уши, панденолоза. И не мога да вървя. Постоянно съм с колан, с мазила, с лекарства. Няколко години се явявах през 3 години на ТЕЛК. От 86% постепенно падна. И стигнах последно до 66%. Получавах 217 лева. И ТЕЛКа ми намали процента и не ми се полага пенсия. А той беше по документи. Когато съм се явявала през другите 3 години,
на всеки 3 години, влизах вътре, водиха ма от врата на врата, невролог, ортопед, уши, нос, гърло и всеки си даваше мнението и становището и се образуваше процент. Но сега се взема само една болест, а не всичките, които имам. Четиртях. Какво са взели, не мога да ви кажа. И казват, че нямам 51%. За това ми спряха. Имам писмо от пенсионното, което също мога да покажа. А че ми отнемат пенсията, докато НЕЛК не се произнесе. Бюрото по труда иска да ходи да полага месец, всеки подпис всеки месец. Как да отида? На мен ми е трудно да ходя до там. Нямам никакви пари. Не разчитам на никого, освен на помощта на сина си, който в момента е безработен. И ако евентуално ми отпуснат някаква социална помощ от социални грижи еднократна. Това ще бъде. Обърнала съм се към старчески дом Ергана. Нямам възраст, нямам пенсия, за там не става. В момента съм на 60 години и малко отгоре, няколко месеца. Еми в такава възраст съм, че не ставам за никъде. Не мога да ползвам и храна от социалните, защото там се плаща. Нямам никакъв доход. Какво да правя? Как да продължа живота си по-нататък? Имам 27 години и 4 месеца всичко. Стаж с опета, трябва да бъда на 67. Мога да се пенсионирам на 61, при стаж 36. Най-ми е трудно за лекарствата, защото трябва да ги пия, а нямам осигуровки. И го купувам без отстъпка на здравната каса. Струват около 60 и няколко лева. Бурчлийка съм на съседите и се срамувам да ги срещам вече по коридорите и на улиците. На Гошо, на Филип, на Иван. Сама се боря за себе си. Защото е срамота да бъдеш почтен човек, да живееш в България и мисля, че правдата трябва да победи. Милена, за жалост далеч съм от мисълта, че можеш да решиш проблема на Кета, защото не си представител на държавна институция и съвсем не между другото. Отправихме покана за участие в днешното предаване на Министерство на труда и социалната политика, но те не излъчиха свой представител. Това, което искам да те помоля като психолог, е да обясниш как се чувства Кета. Много е тъжно това, което видяхме. Мисля, че се чувства непотребна тази жена. Тя е дала много. Тя е достойна, честна. Казва го това. Ние виждаме така как е оставена на спомените си. Тя гледа албумите за това, което е била. И някак, как да кажа, престъпление, че това нещо се случва изобщо. Базовите нужди на хората са едни и същи. Първо трябва да се чувстват добре, сигурни и нахранени. Както казах, на топло, след това да могат да мислят за духа си. Тази жена се срамува от всичко, което е била. Тя е изключително вероятно достоен човек. Но ето, тъжно е, много е тъжно това, което кажа. Изолирана, самотна, непотребна се чувства. И аз това, което мога да кажа в момента е на нашите зрители, ако някой има идея как може да се помогне на Кета, да се свърже с редактор на предаването. Какво можем да кажем накрая за днешните пенсионери? Какво обобщение бихме могли да направим? А, и още един въпрос. Какви ще са пенсионерите след 20-30 години? Същите или съвсем различни? Мисли си, че винаги са различни и винаги са същите. Различни са, защото все пак са продукт на времето, в което са живяли, а същите са, защото носят ценностите. Те ценностите са вечни. Ценността свързана с общуването, с любовта, с начина по който възпитаваме и гледаме децата си. Това са едни непроменими неща. Не случайно, нали, че ние преминаваме през всичко това във възрастта си и накрая разбираме, че то е същото, каквото е било и преди много години.
Само условията са различни, в които тези неща се случват. Знаеш ли, именно много интересно изследване, което е изследване на Харвард. То е най-дългото, може би, 75 години се случва това изследване. Сменят се много ръководители на изследването. В него се проследяват 700 мъже. От тинейджерството им до края на живота им. И всяка година им се дават тестове и същевременно им се правят медицински изследвания. Целта на изследването е да се разбере какво прави тези хора здрави и щастливи. И се оказва, след толкова много писане, проучвания, тестове и медицински изследвания, се оказва, че накрая това, което ги прави здрави и щастливи, са взаимоотношенията. Тези от тях, които са били в социални взаимодействия, които са имали добра социална мрежа, като подкрепа на семейство, на приятели, на общност, те първо определят себе си като много по-щастливи и същевременно се и разболяват така по-късно и изобщо чувстват се много по-добре. Физически са много по-добре. Те и живеят по-дълго. Така че това е, може би, много важно. Това е изводът. Да, така ми. Много ти благодаря за днешното участие. Също. Това е финалът на предаването ни, посветено на хората зад борда. За съжаление, завършихме с горчивина, но не можем да бягаме от истината и да подбираме само позитивни истории, защото не е честно към онези, тъжните, чието финал може да бъде променен към добро. Може би от нас зависи да метнем един спасителен пояс зад борда. До следващия петък след обед.